told you there was something up with this room. It's a goddamn human slaughterhouse. Здравейте ви, this is also the част от превъртането на The Walking Dead епизод 2. Аз съм Рос и малко се извинявам за това, че предишните епизоди части нямаш много коментар, но няма как да има, просто защото в играта постоянно има късени, което естествено ни е правя по-лоша игра. Така, нека да видим тук Хейхук, някаква кука. Добре, ще вземем. Миналият епизод беше май най-дългият от всички до момента. Така, нека да видим този автоматичен трюк. Да, и аз се питам това. Какво има на тея? Mini Kettle Prod. Това не знам какво е. Електрошок. Перфектно. Перфектно. Такава ли ще е играта? Bloody Tub. Я да видим Кенни какво ще каже. Get my family back. What are you gonna do? Walk up and grab his gun? Good a plan as any. Добре. Взимам или електрошок, или... може ми това. Ясно. Я тази кръв долу каква е. Да, ще има и канибали в такива времена, за жалост. Това какво е всъщност? Тук са ни заключили, добре. Вентилационната шахта е, да, ето я и тук е... тази верига... Тук има нещо. Джарс. Да. Вътре са органите явно на хората, които са убивали тея. Изроди. Знаех си, че има нещо Добре, кое да вземе въпроса? Електрошока сякаш. Не да знаех дали ще мога да ги завързвам и такива неща. Добре, както и нека да продължим, надявам се да не съм взел да правя грешния избор. Ето го Кени. О, ето го Анди. А не, Дани, това е Дани май. Майка ти мръсна. Така, сега ще ги чакам. Така, мога сложи някакъв капан из рода. Не. Чакай. Не, чакай. Изчакай ли? Не го очаках това просто. Така. Нищо не му стана от електрошока. Дани, вземи го това, вземи го, поеми го целия. Лили, ти ми спаси живота, просто направо те обичам те.
Надявам се нищо да не се случи с Кени. О, да. You see? You understand now, don't you? You can have me. It's how the world works now. Give part of yourself so others can live. I should fucking kill you right now. Mark never volunteered to be food! You gotta keep me alive! If you kill me, the meat gets tainted. You can't eat it! You're already tainted! You ain't gonna kill me. Just like you didn't kill Jolene. You don't have what it takes. I don't be there. We'll be going. Oh, no. Come on, time to be dead. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. God, no! Katja! Just go. I'll keep Clementine safe. Oh, не, Клементайн, мрази ме вече, сигурно. Това беше гадно. Защо намесват малкото момиче в моето убийство? Така, трябва да спася Катя и Клементайн. Какво е това? What the hell? Where's that coming from? Някъде има снайпер. Ето го. Todd? А! А! Code. You almost blinded me. Sorry about that, but I did get your attention. We heard screams from the bar. What's going on? Those British and PewDiePie. We need your help. Oh God, what happened? Larry's dead. They chopped off Mark's legs and tried to feed him to us. Jesus, that's sick. They've still got Duck and Katja in the house. I don't know where the fuck Kenny is. All right, we're coming in to help. No. If we storm the house, we'll cause a panic. You two try to find a way around to the back. I'll head to the front. You got it. Come on, this way. Wait, are you sure? Yes. No. Yes. Sigura ли си? Да, не. Да, не. Да. О, това не ми харесва. Какво? Не знам какво става изобщо. Let her go, Brenda. Please, don't you take another step. Brenda, come on now, you know you don't want to do this. Just go away and leave us be. О, не, не ще те убива Катя, сякаш. Stop right there, Anita! Oh, I told you to stop, I told you! Ужас. Как се? Ще те прекъсна за малко. Така, сега какво да правя? Let her go, Brenda! Добре, не мога да отида назад. Brenda, come on now, you know you don't want to do this. Just go away and leave us be. Е, добре, аз не мога. Stop right there, I mean it. Oh!
Какво да правя? О, не, не искам да загубим това. Лошото е, че не знам къде е Анди. Добре, сега ще правя там, като кажа да спра. А, ето. Think about what you do. It doesn't have to end like this. I'll kill her, Lee. Just let me go. Stay back! Добре, спокойно. What happened, Brenda? Your family was obviously smart. How did it come to this? Ще зомби такова. Just stop! Значи то не е избор, че е грешен. Още трябва напред. Ставай, Ли, Ли, моля да десен, десен! Ли, няма да го победиш тега. Оградата. Деца, това... Е, много съм зле, бе! Е, можеш да го убия с умрите, че ще е по-яко. О, в Клементайн сега да не гледа пък. You ain't shit! It's over! Fuck you! As soon as Dan and Mama get out here, you're all fucked! I said, it's over! Just walk away! Какво? Честно? Don't you dare walk away from me, Lee! Get back here and finish this, Lee! Няма да купим това. Тръгвам си.
back here and fight me like a man, Lee! Не трябваше да го убивам на тази май. Е, те пък откъде ти ток изведнъж, бе? Hey, Lee. I'm sorry for leaving the motor in unattended. I never thought a laser pointer would be the thing that saved our lives. I'm glad you showed up when you did. Well, we gotta stick together. Were they really chopping up people? For food? Yeah. And Clementine almost ate some. Man, that is sick. Clementine, she doesn't know, right? She didn't see her. I stopped her. This fucking world now. It's hiding just unspeakable shit at every turn. Ugh. Were you guys able to salvage anything good from the dairy? Not really. St. John's took everything I had before the place got completely overrun with walkers. Oh, I was able to grab a couple of your things back while Brenda wasn't looking. It doesn't work. You have any use for it, Doug? It's just a basic camcorder. Save lots, cheapy. Let me check it out and see if I can get it working. How are you doing? I'll be fine. Just not as young as I used to be. Hon, go on ahead and give me and Lee a second. There's gonna be fallout. For killing Lily's dad? Yeah, I would imagine so. What do you think? Fine then. Fine. I saved Duck on the farm and didn't save Sean. Now I kill someone before I can put your little girl in danger, and I'm even more of a monster. I don't care. You do what you have to do. I'm gonna keep doing what needs to be done. Come on, Clementine. Stay close. Lee, did you have to kill those men? I'm sorry you had to see that, but I only did it to protect us. Because they tried to hurt us? Yes. Okay. Hey, Dad. What's that noise? Taka. Sounds like a car. Oh God, not more strangers. Така, какво да кажа? Не стреляйте, тук сме за да ви помогнем. Don't shoot. We're here to help. Добре. Ако се чуете кога ще прекъсне епизода, ами... Може би, тъй като съм към финала. На финала. Също това да е финалната част. Figures. Oh, crap. Baby, you gotta see this. Ooh. It's a shitload of food and supplies back here. Oh, това да не е капан само. This food could save all of us.
Not all of us. Look, we don't know if these people are dead. If they come back, then we're just monsters who came out of the woods and ruined their lives. This stuff isn't ours. Dad, whose car is it? Don't worry about that, Duck. It's ours now. It's abandoned, Ducky. Don't worry. What if it's not? What if it's not abandoned? What if it is someone's? Така че не трябва да го вземем това, може би. You're right. We shouldn't take this. What? Did you get some meal back there the rest of us missed out on? We have to take this stuff. Clementine and I don't want any part of this. We're starving. Suit yourself. The rest of us are taking this stuff. Neither. Лагера се разцепи. Okay, what have we got in here? Look, there's more food in that box. They have antibiotics. What else do they have? Any electronics? Radios? Batteries? Here. Got it? Yeah, I got it. Lee, there's a hoodie in here. Could probably fit Clementine. She's good. Thanks. Whatever, man. It's gonna get cold out eventually. Here, Clem. Want some batteries? Hey, Lee. You know that camcorder? I got it working. You might want to see this. Така. Ето камерата. Ти финала! Това беше майката на Клементайн. Е, направо няма да ми просто. This place is done. It's time to move on. Screw it. Not like you ever listen to a damned word I say. Is this all you got? I told you this town is tapped. Do you have any idea what we had to do to get all that? We need to leave. Duck was asking about the farm last night. Not much faces, but it's starting to add up. I need to get to the coast. Get him out of all this madness. Lily's not doing so good, huh? You murdered her dad. I did what I had to, and you know it. Maybe people out there got things lined up better. Better than us, at least. Could be folks who have all this shit figured out. Do people get mad when they're scared? Sometimes, yeah, they do. You're so full of bullshit! I'm the one keeping this group going! We can sort all this out, all right? We can sort this out! I'll tell you what we need to sort out. We can't let one person fuck this up for everyone else! Oh, това беше. И статистиката преди да кажа в сенци думи... така... Дали да отрежат крака на... Дейвид, още в самото начало, 84% от играчите играли играта, са го отрязали.
Дали да застрелят Жулин. Даже не мога да се сетя кой беше. Шот. Жулин. Така ли, аз си 87%. Това е майката на Клементайн, всъщност. Ясно. Да, ама аз не съм му казал да стреля. Както и да е, 87% от играчите са го направили. Дали съм помогнал да убият Лари, аз и 68% от играчите не сме помогнали. Дали сме убили двамата братя, 82% не са убили и двамата. Аз всъщност убих Дани и пощадих Анди. И дали съм откраднал колата, 44% аз и... Аз и 44% от играчите не сме откраднали колата. Значи бушеството е крал. Спетвам, че бушеството е от България. От там, от махалите. Ека, шегувам се. Ами това беше 8 части. По принцип на играта е къса. Сега правих просто епизодите по-дълги. Очаквайте скоро да започна вече и трети епизод, защото, както ви казах, дори да излезе четвърти, ще гледам да го превъртя веднага. Веднага да има епизодите, да всичко да е прясно, да ви е интересно. Като ми е нужно вашето мнение за това, за превеждането на играта, защото предполагам, че доста хора от вас не знаят и не могат да... Не знаят английският, не могат да разберат за какво става дума. Аз се опитам да превеждам по-стойностните неща, но някой път се отплесвам и въобще нищо не превеждам. И това е общо взето. Надявам се да ви харесва тази поредица. Очаквайте скоро епизод 3, който ще бъде изигран отново от мен. И до следващия път. Чао!